как започва един житейски пазарен ден. Пристига флотилия от кораби, натоварени с 100 000 броя варели с нефт. На пристанището чакат купувачи, индустриалци, институции, средни търговци, прекупвачи, също и малките като нас частници. И какво става? Флотилията се е закотвила на кея, всички се гледат много умно. Защото капитана, ако каже цената, нали, собственика на нефта, може да се прецака, защото нагласата на публиката може да бъде много по-голяма цена да очакват като минимална. По същата причина никой от купувачите и от хората на пристанището не желаят да продумат първите цената, за да не се прецакат. И по някое време капитана казва 400. Тогава на празната графика, нали, защото разглеждаме нова стока, се едно за пръв път почват пазар да се прави с нея. Тогава на графиката се появява една точка. И се появява първият индустриалец, казва: аз съм богат, искам да взема 10 000 броя варела с нефт и предлагам 250. Тогава на графиката се получава още една точка. И пазарлъка започва нагоре-надолу, нагоре-надолу. Но сделка още няма. Така се начертава една отвесна линия, която създава фитил на първата свеж. Сделка още няма. Цената плува нагоре-надолу. След обед ще продължа тази история.